Така, здравейте на всички, аз съм Дан Про и сега ще разгледам на Facebook страницата Лошо ме. Така, нека да почвам. Видим лош. Тя, баща и гаджето и брат и най-добрият приятел, бившия кучето и ти. Какво? Ти не го разбирам. Али Разавско с лошо. Изгуби контрол, 50 нюанса лошо. Али Раза при проушаване. Сурва година да си пиеш аспирина, да учинат. Сурва година да си пиеш аспирина, до година да мина. Здравейте, новата ви фактура от 2.12.2004 на стойност 184 лева и 27 стотинки. Благодарим ви, ако вече сте платили теленор. Добре, не го разбирам. Предайте лошото нататък. Съберите и спечели коледна чаша. Господаря на лошото. Али Раза става Добре, ще спра за малко, защото следващото. Отново съм тук. Колко лошо може да изтърпиш, за да останеш жив? Човек, ти май не ме познаваш. Ало, ще умреш след 7 дни. Али Раза за тебе. Искам да видя лошия ти поглед. Не сега, не съм в настроение. Моля те де. Айде от мен да мине. На 24 ще изляза на арената. На 23 имам... Ще ми стане лошо. Не мога да представя. Да. Днес новините ще бъдат лоши. Днес новините ще бъдат лоши. Лош гол. Там за първи път ми стана лошо. Покажи на тия хора как се пише, как го пишеш, как го гледаш, колко ти е лошо, как се даваш, как го правиш, как се бавиш, колко боледуваш. Раза Energy
с вкус на лошо. Лошо ми. Сигнала Лера за лошо ми. Оставам всичко лошо зад гърба. Кой ми е изпил аспирина. Отиваме на лекар, че не стана лошо. Не. Зареждай. Така. Възможности, изтегляне. Така ще почне епизода. Казвам. Телефона ми. Валерника прележаваме. Али аз съм баща ти. Лошо ми. Ти е Дарк Вейдър, Тези хапчета за мен ли са? Какво ти има? Познай от правия път. Не го разбирам. Не сквики. Лош квик. Лош квик. Лош хапник. Да ви го нацепя или да ви го начукам. Пийте си ги тези хапчета редовно, мили братя и сестри. Али Раза живее по-дълго с аспирин. Лоши и яростни 10. Ушите. Съединението прави сила. Споко не умирам, просто пикая. Искаш ли аспирин? Чисто. Поздравявам. Окей. Макса. Добре. Изкачар. Добре. Добре, той не ме съчи. Опаки. Играй се и клипчета. В момента обработвам пред клипа оня текст туториал, как се е? Добре. Ми е лошо, аспирин иска. Добре, възможности, теглиме. Добре. Бат смешмент задължам това. Задължам се. Али Раза. Лоши момчета. Лошо ми. Аз това ще пиша. Не го разбира. Аз от нас. Фу. Тебе дуна се вълнува. Се лошо ми. Роуз така много лошо ми става.
Ко стана? Лошо стана. Сърце. Аспирин. Сърце, аспирин. Бандерса, кола, дерби, огъв, санчколет, близалка, дъвки, бакет, вафли. Бакет, вафли. Добре, както е. Лошо ми е. Как ли ти лошо? Аз съм баща ти. Лошо ми е. Кажи ми като мъж на мъж. Лошо ми е. It's wash time. No that no. Какво направи пак майки си вие свят? Да, вие ми се ми е лошо. Пил съм само един аспирин. Роуз, лошо ми е. Добре, какво ми става? Окей. Добре. Не мисля това да е за този епизод. Лошо ми е. Просто пишете във Facebook лошо ми и ще ви излязат всички тези Facebook, където може. Добре, това ще го закрия. Да. Да, ама гледайте второто. Защото то е най-смешното. Ще може и да е първото. Може да е първото да е лошо. Чакайте. Може да ни отнемат живота, но няма да ни отнемат аспирина. Добре, мисля това да е за този епизод. Добре, абонирайте се за мен и дайте положителен лайк на този клип. И ще се видим в следващия епизод на Лошо ми е. Така че